маскиране, гримиране, търсене и намиране. Дилема за важни неща. 31 октомври. Хелоуин. 1 ноември. Ден на будителите. Кой празник празнуваме и като какви се маскираме? Като призраци, всяващи зло и ужас, или като будители, извеждащи от нощта? Разсъждавайки по тази дилема, погълнат ума ми бе от съня. В навечерието на деня, преди да преместим с час часовниковата стрелка, надбягах в съня си времевата стрелка. Откраднах от нея 60 отмерени минути такта. Надзърнах в безкрая. Той пък ме отведе за кратко в рая. Какво си запазих оттам? Намерих на дилемата, повестта и поемата. Повестта споделям тук с думите, а поемата, за това е поема, за да по пътя нейн някой да каже, че тепърва поема. Да. Тръгнах кълбото аз да разплитам и с нишката му пътя си да бележа. Да бележа. Тук виж, забележа, че относителни са във времето всички неща и как ще изглеждат размерите им, зависи само от фара, който придава на тъмнината светлина. И дали в равнината на лъча стои и възпира напора му сноп от мъглавина. Мъглавина? Чия ли е тази вина? Нещо да спира или да пречи на снопа от слънчева светлина тъмното с цвят да обагри и да добавя му топлина. Топлината пък има си своите нюанси. На недовиждащите тя не прави реверанси. Сянката намалява, студът се стопява само от лъч светлина. Към светлината топлина се добавя. Небрежността трудно прощава, когато със светлото се прекалява. Тогава светлината гори и прегарята чак дожарава, след себе си черно оставя. На тъмното друго стада цари. Дали лъч светлина тъмното ще стопи, или ще изгори всички големи, бавно и дълго расли наши гори? Дали ще разпали огъня в нашите души, или тъмното там ще приповдигне, разрасне? Зависи само от светлия сноп на лъча. Зависи от моето искам в себе си да допусна у нас яснота. На Ина и Яна да позволя себе си да обгърнат в облика на другостта, да срещнат, доближат се и се докоснат, тъмното в светло да се прелее, на светлото горещината пак да отнеме охладняването на нощната несветлина. Посрещнах Хелоуин в нощна тъма. Погледнах сенките в себе си, опознах ги. Посрещнах ги с очите си, не с гърба. Да бягам от тъмното не почувствах потреба. Във водите на светлото нямаше нужда бързо да греба. Допряха се. Светлото докоснало бе предишната тъмнина. Утрото рано настъпи, нощта му място отстъпи. Настана вече време за пробуда. Нямаше я вече потевата черна прокуда. Събуди се тялото, даже ума, пробуди се и душата, и в тялото ек проектя. Време е други да буди, от дългия сън света да събуди. Дошло бе време за бъднина.